избият тест. Защото иначе има някакви оръжия. И като цяло, да, балансиран се. И има пичове, които мятат смолк на много неподходящи места. И лагва като на световно, когато мятнат смолк. Лагва е. Ето. Къде беше то? А, тунелчето. Отиват към някъде. Би? Отиват през мидала. Отиват през мидала. А, no, sorry, not B. На мидала съм. А, да, също съм Б. Аз съм направил бати тъпия стат, се разбираш, аз първите връзки, когато бяхме терорист, направях разочарован от живота си. Можете 37 секунди да стреляте в шибан тел на някой. След това да се обърне и да ви убие. Май ще ги биеме, че добре. Аз не разбирам какъв е баланса. Играеме терористи, размазват... Не, играеме... Да, играеме терористи, размазват ни обой, минаваме кънтър терористи и... Ело е, и ги биеме. Какво е това? И това е... Това е по-небалансиране от лигата, човек, не знам от това. Коя най-небалансираната игра според тебе? Лигата. Да, лигата, ма... Не знам, аз се срещам с някой по-небалансиран човек. Ми, лигата? Це е зомби инфекшн. Което пак е це, иска се замислиш. Не, така нали? Не. Какво не? А, да, също. Це е зомби инфекшн е много небалансиран. Метнах им на Б. Дикой. Не са тука. Но аз че има дикой. Да, аз че има дикой, това е. Ще ми има отдолу. Дикой, между другото, как ще отстроя само ПС. Къде е това сега? Къде е бомбата? Да не е на Б, я хой на Б, те всъщност. Хой към Б. Къде е бомбата? Никой ще заложи на Б. Ето го аз го видях на мидъл, е? Да, видях го. На мапа. Екстра. И да, дами и господа, вече снимам от няколко минути. Свърши ми бана в Global Offensive, ако се чуете. Нали, Fire? Свърши ми бана. И в момента отново, да, аз снимах го това, ето казах, че ги обръщаме. Снимах и малко част от това, как говориш, че... Абе, бата! Че Global Offensive е небалансирана, което е вярно, разбира се. В момента го... Цяло е небалансирана. В момента до... Не, абе, 1.6 е по-балансирана, защото някакво... То го убих. Отдолу аз ще видим да някакво. Ето го отгоре, идват отгоре. Отдолу. Идват отдолу също. През мидъл дойде някакъв, да. Фуфу, спомнят. Само двамата изнесахме целия отбор. Да, верно е това между другото. Това е човек. Малко съм задобрял. Това е човек, полицаите просто... Да, наистина полицаите са много добри човек. Каквото си говорим. Просто. Гледай, всички сме за дефински тува. Аз даже мога да си обърна скоро, разбираш. Беше само в момента ми е негативен. До края на играта, вероятно да го обърна, разбираш. Е, сега ако ги изравним, е така, ще си ги биеме съвсем спокойно. Има АБП. Горе. И някакъв дед мина през мидъл. Пак са на Б. О, аз съм флашнат. И аз съм забавих се там. Не мисля, че флашна. Сега ще измерим. Ооо, то ме преба многото. Всички са на Б. Браво, Фар, ти поне уби един. Още един, ако уби... А, не, те убих. На те наши се усетиха. Ева, за което ми. Да, мен убих един и на някакъв съм му направил 60 дамидж, доста яко. О, ето го нашето про носкоп! Как му носкоп на човек? Аре бе, то с АОГ-то само тази трябва да го убие другия. Его, АОГ-то, давай АОГ. Его е, давай, обезвреждай. Не за презреждай, обезвреждай. Аре бе, бат. Попай! Нищо, нищо, поне има такова. За момент си помислих, че няма да бъде. Да, за момент си помислих, че се прави на ретард, човек. Да. Да, всъщност той се правеше на ретард. Да, наистина. За момент си помислих, че беше ретард, всъщност. Да, ясно. А между другото, в тази игра играем с същите хора, които играхме минало. Да, между другото, ебати, нали само цъкаме, цъкваме една игра, свършихме равни, те пак ни смазваха от началото, ние после ги изравнихме накрая, 15 на 15 свършихме. И тако. И сега цъкнахме още една игра да ни търси и пак се паднахме с абсолютно същите пичове от отбора, разбираш. И долу горе пак става същата игра.
Сега пак му направим равен. Ще ви се е. Смена никой. Няма никой ме. Да не дойдат отдолу обаче. Не, не идват. Добра. Да, ето ги, ето ги на мапа, ето ги на мапа, ето ги на мапа. Опа. Мъж ще бъдам бухлух съвет. Има някой горе на мида. Те ние бахме. Ей, бе! На то до тука. Десния ми бутон, разбира се. Само ние сме живи срещу един. Май това са ВП-то. Къде? Ми беше в кяхната база преди малко. Не, къде им е бомбата? Да не е в него. Види. Кога е в него, значи е на Б. Да, Арев, чакай, чакаме, чакаме, дай двамата влеземе. Е. Че ако влезем един по един мол ни избие. Що А? На А ли е? На Б е. Що А? Пише, че на А. Що на А? Не знам. Се усещам, че... Окей, тука е. Тука е? Не чух някакъв звук. Не е тука. Еми... Yeah, thank you very much! Thanks! Не си много бад. I told you, верно ли? Майната ти, бе! За малко. Трябва си върви напред, човек. Що се ХВП, аз не знам, бат. Аз са ВП ще ги паза на Б, защото обърках бутоните всъщност. Трябва си купа гранати, човек. Да, знам, че не правя quickscoping, дами и господа, обаче не ми се занимава. Оф, от другата страна, човек. Да, бе. Да, късмет, късмет, късмет. Добре, що ни излъгаха, бате? Защо ни излъгаха? Аз минах през А, те ни казват, че трябва да отидем на А. Ние отиваме и няма нищо, разбираш. И то човек да беше само един, те бяха двама или трима човека, но си че е на А. А така, да беше само един, верно, аз нямаше му повярвам, а те целият отбор ни казах, че е на А. Много ми пребаха, човек, ако не бях послушал, смисъл... Щеха кажа, шопа не ни слушаш, да. А, имаме шанс, сам срещу 5 човека то. Поне да им влезне да убие един да направи кил. Поне да избяга и да изчака някой му пак да направи кил. Ще направи кил друг тест. Той иска да не си губи АВП-то. Не, това човек трябваше. Сега ще направят още две врътки и ни бият човек. Сега... Те ще да е на 10 на 13. Да, сега върно ще даде 10 на 13, ако не беше тази цигания човек. Даже може и повече, в смисъл, ако и миналия рунд не беше пак цигания. Не ме оцелиха. То как се качва иначе там, между другото? Ахаха! Виж какво е цигания, е така се качва. Мой ли? Да, виж как се качих. The fuck? А, от колата ли? Да, ама пази. Но тук не е никой, айде към ма. Да. А, има отдолу. Върни се. Че? Ох, с това тъпо оръжие, човек. Отдолу е точно по средата в нашата база в момента. Мога убиш, човек. Ева. Yes! Ево! Ще ми залоги е. Аре, нади кой ще взема. We
Окей. Тук пак няма никого. А, не има! Оу! Файер. Чето, какво се случи всъщност? Не знам, появих се с един куршум му убиха. А гледай, нашите. Нашите не се усещат още. Окей. Okay. Аре бе, брато. Аре, глуп, давай. Аре, не. Ба, трябва да им кажем да отидат на Б, за да се седат ли, какво? Ние всяка игра ходим на Б. Направо да им напишем една... Като ти изнеса, значи сме на Б, човек. Да, ми... Да се получи от бама, примерно. Да се досетат, примерно. Уоу. Добре, какво прави това? Обясни ми защо го прави. Добре, аре, това е смислено, добре, аре, признам. Извинявам се. То няма ли му помогна, аше? Аре, тук сме. Аше, но тъпо човек, разбираш ли? Може да им влезе само гето и да им направи бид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 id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 
трябва да разбираш, няма никакъв шанс. Трябва ни трети човек на Б по принцип, защото... Някакво, не знам. Ма не също по-бред двама на Б и трима на А. Ма и те трябва да се подготвят да дойдат, защото се бават толкова. Сега ще се каширам пак тук. Не им излезе и директно така, не глупово. Там... Не идва никой, май. Ще мина през тунела отдолу. Идват двама от... Да, бе! К... Един отгоре ще бъде един. Да, да, да. Е, как ме разбраш съм там, човек, разбираш? Обърна се и за една стопка му. Да им напишем. Дей, готов. Един пак седи там. Не бе, не бе. Спокойно, стиги. Що всички от нашия отбор са с снайпери, бат? Това е глупаво. Гледай! Трябва ни един-двама човека мак с снайпери. Те всички са с снайпери, човек. Няма никой с оръжие за... Гледай. Добре, убихме ли какво? Омега, обезвреждай. Wow. Да, презареди първо, ако искаш. Може да. Може тук, като смееш оръжие, да можеш да обезвреждаш. Не, човек. И пак ги обърнахме, смисъл, не ще ги обърнахме, обаче направихме някакво такова невъзможно, разбираш. Виж колко издържахме вече. И полицай, какво искаш? Дефюз само ще взема. Кома има някой, че аз се скрия. Не се показва. Никой не се е показал още. Някой от нашите умря там. Да се покажем. Ето ги има един от мидъла с бомбата. Не, чакай, аз ще внимавам през тунелчето. Те човек са на А, те бомбата беше само тук. Добре. Не, тогава да пазиме. Тя е пред мен. Аз съм е тук точно на вратичката скрит. Окей, то... Оу, шифт. Окей. Трябва да излезе от тук някъде. Вратичката мога да излезе сигурно. Не, от тук е това вътре в нашата база. В нашата база ли? Май да. От нашата бе. Не в нашата база, да фък. Ей бе! Виж, поне знаем къде е вече. Ако ви убий двамата. Айде, дай, айде. Хо-хо-хо! Още три вратки, човек. Това ще бъде много епично, ако го заснема, как ги изравняваме и не губиме, разбираш. Най, показваме и дисбаланс в играта. Да, наистина ще бъде голям дисбаланс, защото WTF. На почти всички мапове това е дисбаланс, на всички... Не, просто... Контрите... Полицаите, контртерористи имат много добри оръжия. Ми просто по-небалансирани. Бомбата е безмислена. Реално като се помисли. Кой? Да, смисъл тя не убива хора. Трябва убива обаче, само проблем. Опа. Скриви се. Майко! Скриви се. Майко! Ти сби ли ги, бе? Да. От това. Аре, бе, мишка. Окей. Аз ще ним видя отдолу да няма някакво случайно. Не. Бомбата е пред нас, точно.
Ако не би трябвало някой... А, има. Умря. Добре, аз ще паза в тунел, защото ти отбе, ако можеш. Да бамби зан би. Окей. И сега знам, повечето от вас дете играте едно шешка ци, чакао, ци, каше, ци, какво още беше? Кашон. Ама... В Global Offensive си играе така и в... Ооо, 13! А, по принцип, ако сте гледали турнири на Global Offensive и въобще като цяло на Counter-Strike, може би се досетите, че това част от играта е важно бомбата да се пази. Независимо дали е кемпена или не, просто е важна част от играта. Защото иначе ако оставим бомбата и отираме на А, просто ще ни заложите, ще умре. Разбирам да сме първите две врътки да мога да направим така грешка, ама сега в момента сме точно накрая. И не трябва нито една врътка да им даваме, така че... Окей, пак съм тука. Кажи, ако има нещо. Не, никой не се е показал, не съм е твой гранатите. Аз ще ви отдолу. Чай ти виж отдолу, също си. Каня, никой някой от нас ще беше там. Мисля, че са на асичките. Да, на. Айде. Охо, е бати купона една човек, видиш ли? Само аз и ти сме у мен. Не бързай се показва, защото... Добре, отгоре има... Кой има отгоре? Их двама, ма те залагат бомбата. Добре, убих единия. Той да заложи бомбата, окей. А ти го уби, избихме ли ги? Да. Едно кръв съм човек. Майко. Трябва да взема аз поне фраг от бомбата да си го правя това. 14! 14 на 15, мате, кай ми колко е балансирано това. Е сега последната врътка, това е последната най-важната врътка. Сега ако я вземем равен пак, същата игра пак ще стане. Само противници са различни. Дано. Дано човек, леле, много се израдвам ако го направим. Трябва да ме нападат нещо креативно терориста, освен ако не ни нападнат през средата човек. Това е единственият вариант да се учудим. А човек, ръшкат среда и ние двамата сме мъртви просто, но аз ще не знам. Да, ако ни ръшнат среда, наистина сме мъртви. Та флашка твоята ли беше? Аз мятнах дикой. Или беше флашка, не знам. Бях го пикнал. Да, не са тука. Все пак трябва да ги избием по същия начин, защото преди малко беше малко на късмет. Аз ги видях как идват, или това са нашите, това са нашите. Брат, дай отгоре. Ето тук имаше горе един. Не са минали през мидъла тия? Ма тука са минали. Ето човек. Не можах, много съм нервиран точно накрая човек. Това е СВП човек. Добре. Върви по стената. Само си срещу него. Взрамих ме ги! И аз направих най-важния кил човек. Благодаря, че го гледахте. Е това е! Ево човек, най-великото нещо, най-големият дисбаланс. Е бати обръщането, много ви харесало, чао!